Now let's get. I don't. I can't get the corner. Okay. That is gonna be. I'm gonna die. I don't die. Yeah, that's very good. I'm just gonna. Едни казват неверни отговори, питам кой е сгрешил, познай кой си признае, че е сгрешил. Ами, точно че вчера ще карахме едно нещо да си напишат, проверихме ги на това. Напишете какво сте сгрешили и ние съм ще И аз въобще не си го направих това, и после качих в книгата. Как човек не снима. Защо не си четете? Аз пиша там, моментите ще ходим ли на каве, никой не ми отговаря. Да, ти ми хареса, вярно. Аз ходих, моята жена му дете, дойдоха да запишат моя клас на племените и тя ми звъни, Лело, вика Мила. Ама дедовите имат много работа долу и аз попълвам. Родите са навели пишат, към момичета всички дигат поглед. Марията, там бяга погледника. Виж, той не искаш, ще ти има съобщения за дете ги пращам в групата. Виж колко сме заети, София се обръща на мен. Как сте заети, бе, в момента си? Говорете ми. Долу, горе, да. А оформях всичките неща, ми остана човека и първата и днеска заживих, че дадах изходно ниво. Драстиш ли ще се намалят? Ама то не е на работа. Аз там съм казала, колко иска да прави. До година ризова ще вдигне много. Но днеска няма да плащам. За какво? Кое? На кое? Да, ами... Или на каквото ми каза, аз се дадах. Ще и тя дойдоха още много центи. Така ще бъдеш. Ами, тук до йогата. Ще не знам да видиш. Кой е конта на манастира? Добре. На моя телефон. Добре. Чакай да се дам пари. Защото после ще да видиш 60. Bye.